Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Отново сме в кухнята на Ями Ями. Ще приготвим нещо много интересно, нещо много просто, но много полезно. Ще направим люти чушки, нещо като туршия може да ги наречем, мариновани, пукани. Характерното за тях е това, че те изкарват много дълго време, може да ги имате така приготвени, в буркани, без да се разварят цяла година. Може да ги държите без да ги слагате в хладилника, без да ги заварявате. Просто е така, правят се, ферментират и ги ползвате много дълго време. Ето и необходимите продукти и съставки за тази рецепта. На първо място и най-важно това са чушките, това тук е така наречената бяла шипка, която всякакви чушки стават, всякакъв размер, всякаква големина, всякакъв вид, за предпочитане да са зелени. След което ще ни трябва чесън, магдонос, копър, оцет. Много важно оцета да е винен, хубав винен оцет, да не е нещо друго, да не е ябълков, сол, захар и моркови. Морковите казах на последно място, защото моркови може да сложите, може да не сложите. Те имат една определена функция, ако чушките са много люти, да намалят лютивостта на чушките. Започваме, като първо ще измием чушките и ще им премахнем дръжките. На измитите чушки трябва да отрежем дръжките, тук в края, така да остават. И да ви кажа, реших нещо. Тези чушки, които са червени или са тръгнали да почервеняват като тази, ще ги отделя и ще ги нанижа за сушене за лют червен пипер. Защото става много лесно и много удобно да се нанижат и да се изсушат. Чушките са доста люти, опитах ги, но те трябва да са люти, нали? Правим люти чушки. Не предпочитайте червените чушки, като тази, ето, която ще остава за сушене. Тази също е почнала да почервенява. Не предпочитайте червените чушки за такава туршия, защото те стават по-меки. Те доста умекват, докато зелените остават по-твърди и по-хрупкави. Важно е да ви кажа една причина, поради която трябва да се отстранят дръжките, освен това, че са ни непотребни и не се консумират. Когато чушката сложим да се пече, тя ще се надуе. Когато е затворена, ще се надуе и в един момент ще се пръсне на най-мекото място. Докато когато тук сме отрязали дръжката, от тук ще излезе излишния въздух на лягане, което се получи при печенето. Ето, скъпи приятели, тези чушчици отделих. Тези, които са меланж, те скоро ще бъдат червени, все по-червени и ще станат много червени. Сега трябва да им направим една топлинна обработка. Тук в този тиган ще ги опукаме. Вие сте виждали в YouTube, има доста филми за такива чушки. Аз разгледах една част от тях и искам да ви кажа, че все пак тези чушки, този вариант, който ще ви покажа аз, е по-различен от другите и така ще имате по-голям избор. Искам да ви кажа, че тези чушки няма да ги дупча сега, когато ги слагам, нали, махнахме дръжките, няма да ги дупча и така ще ги опукам. И нещо друго да ви кажа, във връзка с това, че чушките, които аз ще направя, ще могат да преседят дълго време, ще ги сложа в буркани и може цяла година да ги държите без да ги слагате в хладилника. Тук в тази рецепта не присъства никаква мазнина. Никаква мазнина, защото мазнината ги разваля. Мазнина се слага едва тогава, когато ще се консумират. Ето, чувате как чушките пукат. Не е нужно да се изпичат. Чушките трябва само да се опукат лекичко от едната, от другата страна. Не кой знае колко. Просто да се загреят много и да се отдели ципата. На места, не изцяло. Ето, скъпи приятели, това е първата партида. Вижте, така е достатъчно от едната, от двете страни. Колко да се получи толкова, просто да бъдат чушките опукани. Изсипваме ги в тази тенджера. И слагаме следващата партида. Необходимо е чушките да се задушат, затова слагам капака. Това е последната партида, няколко чушки. Успоредно с задушаването на чушките, така те ще омекнат, взимаме една вилица и започваме да ги бодем. Това се прави с цел чушките просто да могат да поемат по-лесно от
маринатата от вкусовете от подправките. Може дори не всички да са така продуктивни, но така става най-лесно. След като наботахме чушките, скъпи приятели, сега ще нарежем вече обеления чесън на малки парченца. По същия начин постъпваме и с копъра и магданоза. Режеме на сравнително ситно. Така нарязания магданоз и копър също мятаме в тенджерата и разбъркваме добре. Преди да започнем да пълним бурканите, искам да ви кажа няколко думи за тях. Аз лично ползвам буркани, които иначе са за изхвърляне, които вече веднъж съм използвал. Те са по-нестандартни, по-различни, но за тази цел са идеални. Затова вместо да изхвърляте някакви буркани, съберете си малко по-големи, по-малки, различен диаметър и ги използвайте за тази цел. Става чудесно. Така, започваме да пълним. Значи в буркан между 200 и 300 мл слагаме малко по-малко от равна лъжичка захар и на дъното и малко по-малко от равна лъжичка сол. Ако буркана е по-голям, примерно 300, 400-500 мл, вие ще прецените колко да сложите. След което започваме да слагаме, да пълним чушките. Те вече са омекнали. Взимайте от чушките, както и от магданоза, копъра. Понатискайте ги леко. Те са меки, нищо няма да се случи. Трябва максимално да се напълни буркана. Най-отгоре слагаме малко от чесъна, копъра и магданоза. Ето вижте, да се напълни добре. Така, следващото нещо. Слагаме отново същото количество, малко по-малко от равна лъжичка захар и малко по-малко от равна чайна лъжичка сол. Значи, сложихме веднъж отдолу, веднъж отгоре. Сега вземем оцет и с оцета пълниме до 3/4 от обема на буркана. Той ще приеме много малко, ще пълним много малко. Вижте, оцет е докъде е, до тук. След което доливаме горе с вода. Така. Слагаме капачката и няколко пъти раздрусваме така, шейк, да може да се образува някаква марината в буркана. След което отваряме и поглеждаме до каква степен е пълно. Мисля, че е добре. Така, затваряме го и буркан е готов. Тъй като ви казах, че ще направим два варианта от тези чушки и с морков. Особено ако са по-лути, е хубаво да се сложи морков, за да може да вземе част от лютивината. Слагам това ренде директно върху тенджерата и започвам на него. Вижте какви стълбчета се получават. Така, разбъркваме и вече имаме с моркови. И продължаваме да пълним по същия начин, по който ви показах. Ето, скъпи приятели, това са последните 3 буркана, които напълних. Сложих им, както вече видяхте, и отгоре сол и захар. Сега ще долея вода догоре. След което, както вече ви казах, затваряме и разбъркваме така, че солта и захарта да се разтворят в марината. Така, хубаво е на другия ден също да разбъркате, ако видите, че някъде има останал сол или захар. Ето, скъпи приятели, бурканите, които получихме. 2,5 кг чушки. За по-малко от 1 час затворихме няколко буркана. Тези буркани са без моркови, а тези тук са с моркови. Както желаете, така ще ги направете. Става много бързо.
трайни са, не изискват някакво специално съхранение, някакви специални усилия и за мен тази рецепта е много добра. Ако ви е харесало видеото, оставете един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. От мен всичко хубаво, бъдете здрави!